колегите. Лорче, никога не знам дали е каперси или каперси. Ти си единственият готвещ. Аз каперси, каперси май казвам. Не знам каперси. Да кажа. Каперси каза и луката. Той... И не мен ми се струва, че е каперси. Човек италиан, че аз съм човек за ударенията. Като пистачио и пистакио. Аз ако е верното. Пистакио. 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 Италиански е пистакио. Да. Ема ние така. На български го казваме. Трябва да преведем. На български го казваме, дето прилича на един. Да, езиков спор. Да продължим нататък. Дойде време да ви представя видео с режисьорката Магдалена Ралчева, която е режисьор на филма по разказа на Хайтов "Сватба". Скоро ставаше дума за него и за това, че с този филм ще бъде отбелязана 105 годишнината от рождението на Хайтов. Между другото, филма вече има и първи награди за операторска работа, за звук. Нека сега да чуем Магдалена Ралчева. Какво е за вас филма "Сватба"? Едно много дълго пътешествие, 9 години, беше пътят, който извървя този филм. Едно невероятно пътешествие в света на Хайтов. "Сватба" ще се разиграе на 1300 метра над морска височина. Една прекрасна Родопа планина, която, както знаем, е сърцевината в Хайтовите диви разкази. Филмът е заснет фантастично от легендарният български оператор Емил Христов. Участват невероятни актьори, комбинация между млади, талантливи, които те първа съм сигурна, че ще направят невероятен пробив, както в киното, така и в театъра. И, разбира се, утвърдени имена Ралица Стоянова и Радослав Владимиров, Васил Банов, Велислав Павлов, Светлана Янчева, Гергана Данданова и Михаил Мутафов. Разбира се, още много актьори. Ще видят едни невероятно хубави костюми, които един са шити, а другите са близо 100 годишни. Така че, мисля, че цялата атмосфера, която един зрител би искал да види от Хайтовия свят, може да бъде усетена в новият български игрален филм "Сватба", направен с много любов. Човешките взаимоотношения ли са в основата на всичко? Несъмнено, това е в основата на Хайтовите диви разкази и смятам, че той е изключително тънък психолог и благодарение на именно тази своя проницателност и, разбира се, възможност да се фокусира много детайлно върху тях, успява да достигне толкова дълбоко до сърцата на хората повече от 50 години. Диви разкази са издадени на повече от 26 езика и продължават все още да се издават и във всяка една къща българска дивите разкази ги има. Много се радвам, че творчеството на Хайтов продължава да предизвиква интереси в киното и в театъра и абсолютно доказателство, че без значение в коя епоха са героите, когато талантливо разказва за вечни неща като чест, достоинство, любов, грях, защото това са основни теми и конфликти в творчеството на Хайтов, никога няма стари и по-нови произведения и много бих се радвала и други такива класически български автори, защото ми се струва, че тук така имаме грях към много значими български автори, които малко ги позабравяме. Между другото да кажа, че филма "Сватба" ще тръгне официално по екраните на 8 ноември. Сигурна съм, че Юли във всички случаи ще отида да го гледа и призовавам и другите наши зрители да не пропускат този нов български филм. Браво. Чест прави на Маги Ралчева, че се е захванала с тази тема и че е направила този прекрасен филм. Сигурен съм, че филма ще има доста качества. Аз лично съм работил с нея в друг филм, нейн. 12-ти А и да, 12-ти. Така, знам нейните способности и наистина мисля, че ще бъде доста интересно. Да, изглежда 8 ноември. Изглежда като филм, който трябва задължително да гледаме. Да. Ами хубаво е спазена и епохата, виждам, че има така. Имайки предвид разказа, трябва да го гледаме този да, филм. Да, ще го гледаме. Ще го гледаме. Да, и виж, Юка, събира ти се много български филми да гледаш тук. Да, с удоволствие ще гледам и за "Гунди" филма, и за и "Сватба". Два филма български, кои нови филми, които нищо общо един с друг като сюжет, но са интересни.